Здравейте, приятели на работилница Кота 0. Тук имам събрани части за около, може би малко над 50 евро и няма да повярвате каква лампа изработих от тях. Продължавайте да гледате, за да разберете какво съм използвал, какви материали, откъде да ги закупите, колко струват и всичко необходимо за изработването на еднометрова LED лампа за аквариум. Висяща или на стойка, това ще изберете вие. Да започваме. Тук имаме LED лента бяла светлина, 1300 лумена на метър. Светлината е 4500 келвина. RGB лента 5 метра с мощност 1000 лумена на метър. Ето сега ще ви приближа да видите. Така. Така. Това е захранването, което съм избрал. 78 вата на Витак. Така, тук имаме два китайски контролера. Два различни модела. Ще експериментирам, ще тествам и двата модела. И двата варианта имат опция изгрев и залез, настройка на мощността, час, време, дата, всичко необходимо. Това тук е едно кабелче. Това са тапите за двата края на самия профил. Тук са някои от инструментите, които ще използваме. И най-интересното е нашия профил. Сега ще ви снимам. Ето го нашия профил. С каква форма е. Ще кача чертеж на самия профил. Като това тук е горната страна. Профилът е абсолютно алуминиев, анодизиран. А тук от тази страна долната ще бъдат лентите. Като на това пространство се събират 3 ленти от двете страни. После ще видите как се монтират и капачетата, много лесно. Ами това е, да започваме новия проект. Разбира се, първото нещо, което трябва да направим е да обезмаслим самия профил. И почистваме двата канала на алуминиевия профил, който ще използваме за залепването на нашите ленти. Някои от материалите все още не съм си ги набавил. В последствие в самото видео ще ги добавим. Като тук ще има едно стъкло, което нямам все още. И една букса за окабеляването всъщност. Минаваме го два пъти за всеки случай. Готови сме. Можем да преминем към изрязването на LED лентите и тяхната подготовка. Да започваме с лентите. Трудно ми е да обхвана целия профил, цялата дължина в един кадър. Затова ще се опитаме да работим ето така да се вижда. Разбира се, първо започваме с бялата светлина. Профилът е точно 1 метър, но тук в двата края трябва да си оставим може би по 2-3 см, които да служат за поставяне на мощчетата от кабел, които да минават да преминават от лента в лента. Така че реално, грубо казано, нашата лента ще е дълга около 95 см, няма да е точно метър. Поставяме лентата, само я позиционираме, в момента не я лепим, за да установим каква е дължината, която ни трябва. Ето лентата е само поставена, не е залепена. Точно тук ще режем и точно там всъщност са 94-95 см. Като тук захранващата букса ще бъде поставена в най-ниската част на профила, в средата. Не съм решил още дали може да се наложи да се изпили това профилче малко. И ето така изглежда лентата в момента.
Сега ще ви покажа и с рулетка. Ето я и рулетката, грубо. Точно на 94,5. Трябва да изрежем 4 такива ленти. Така, едната вече е отрязана. Подготвяме следващата. Ето така, не е нужно да се измерва, просто налагате едната лента спрямо другата. Местата за рязане са определени. И ето по този начин намираме, че тук трябва да направим следващия сряз. Ето, нарязали сме си вече 4 дължини, 4 ленти по около 95 см. Като смятам да ги разположа последния начин. 2 в външния край, тук 2 във външния край, а в средата да е RGB лентата. Как ще изглеждат лентите? Тук само ги придържам в момента, за да ви покажа. Всъщност се замислих и най-вероятно ще са по този начин. Бяла и RGB. Сега просто съм сложил трите бели ленти. Реално на всяка от страните на профила има място за 4 ленти. Което означава, че вие ако искате можете да увеличите мощността на вашата лампа. Според мен това, което аз съм избрал за момента, за мен е достатъчно. Аз ще я разлепя цялата. Аз се водя по ръба на профила. Като ето за това ви говорех, в двата края трябва да има тук малко място. Ето и другия край. Преминават самите кабелчета. Изглежда след поставянето на втората лента. Ето какво се получи тук. Тук са малко по-къси, но това няма никакво значение. Така, и това е завършека на лепенето на нашите LED ленти. Ето така се получи нашата лампа за момента. Като искам да ви я покажа в профил, ето така. Ето тук така се вижда най-добре извивката. Следващия етап е да си подготвим мостовите кабелчета за всяка една от отделните ленти. Аз ще използвам този кабел. Ето нарязахме си мостчетата. Кабелчетата за мостчета. Както виждате, тук започнахме процеса по запояване. И така, приятели, свършихме с запояването. Ето така изглежда нашата лампа до този момент. Сега ще разопакуваме нашето зарядно. Ето какво представлява то. На Витак, фирмата Витак, възможно най-мощното, което имаше в магазина. Така, единия контролер идва ето по този начин. Вътре си има книжка за опътване, инструкции за употреба и така нататък. А другия ни контролер
В неговата си кутия има освен книжка и опътване, ето още два такива кабела. И сега ние ще вземем един от тези кабели и ще го използваме за нашето захранване. Пропуснах да ви покажа извън камерата, тъй като е много шумно и няма смисъл. Ето тук премахнах част от този профил, така че да може тази букса да се постави тук спокойно. Ето по този начин. Тук сме си подготвили лампата за разпробиване и след това за нарязване на резьба М3. Тук сме си подготвили и нашите болчета. Тук има две парчета плексиглас, около 2 мм дебелина. Защо са две парчета? Ами защото нямам едно цяло парче. Вие, разбира се, може да си подготвите едно цяло парче, без да има нужда да го съединявате като мен и да го лепите. Като плексигласа ще застане ето по този начин тук. В момента е мътен заради предпазното фолио, иначе е абсолютно кристално прозрачен. И тук ще бъде захванат с 6 болта. И от другата страна още 6. Общо 12 болчета. Сега ще ги разпробия. Тук съм си ги отбелязал. Тук съм отбелязал центъра. И на 1 см от центъра, както и тук от края 1 см. И след това разстояние го разделям пак на 2 и получавам средата за останалите два отвора. Резьбата е М3. Здравейте, приятели на работилница Кота 0. Ето ни отново. След доста неусполучливи опити да запоят LED лентите, все пак рисковете на живото предаване, искам да ви кажа, че този тип RGB ленти, които са 3 цвята в един диод, поне аз не успях да вържа, да подвържа, да съединя, да запоя, кой както иска да го казва, и претърпях тотален провал. Разлепвах ленти, запоявах наново около 3 пъти, ако трябва да бъда честен. Така че ако правите такъв проект на лампа, си вземете отделни цветове. В случая аз съм вземал синьо и червено. На отделна лента, отделен цвят. И тук виждате как съм ги свързал. Може да си паузирате после на пауза. Тук е изхода, буксата. И така. Също така до някъде бях стигнал и с този вариант, с който трябваше от две такива парчета. Това е една обикновен плексиглас от Практикер. Да ги съединя ето по този начин, тъй като не исках да купувам голямо парче. Но не ми хареса, не е сполучлив вариант, затова се отказах. И купих изцяло голямо парче на метър. Така че сега ще преминем към изрязването му и монтажа тук на тази шина.
Извинявам се на хората, които са гледали до момента видеото и нещата се обръщат на 180 градуса, но пак казвам, в интернет всички проекти са безпроблемни, безпогрешни, перфектни и така нататък. А моята цел е да покажа реално как се случват нещата с един такъв прототип, каквато е тази лампа. И целта ми е да помогна, ако някой тръгне да прави такава лампа, да не се сблъска с същите проблеми, каквито съм се сблъскал и аз. Съответно, най-трудната част намирането на профил, контролери, дали работят, как работят. Ще има видео специално и за тях. За сега съм ги тествал и работят перфектно. Ами, да пристъпим към рязането на плексигласа. Ето го плексигласа. Няма да махаме предпазното фолио. Това тук е фабричния ръб. От него ще мерим 107 мм. Трябва да отрежем една лента, която е метър на 107 мм широка. Ето това ни трябва. Изключително ми е трудно да хвана цялата лампа, тъй като е на метър дължина и камерата трябва да я поставя много високо. Но ето тук се вижда. Ето така. Ще маркираме отворите за болтовете с маркер. Пробиваме ги и ще пристъпим към монтажа и близко видео за това, на това какво се е получило като крайен резултат. 5 или 6 мм. Болчетата в плексигласа няма нужда да се стягат много, тъй като много лесно може да се пукне. И така, драги приятели, е нашата завършена лампа за аквариум, домашно производство. Виждате колко е тънка, не повече от 15 мм. Ето така ще се опитам да ви я покажа. Лампата е около метър дължина. Ето тук как съм вързал. Може да си паузирате после да видите. И ето тази страна, където съм залепил с епоксидна смола буксата. Абсолютно всички материали ще ги кача в описанието, както и откъде да си купите този профил. Той е стандартизиран. Между другото е изключително ефтин, не е скъп. Пак казвам, тази лампа е на метър дължина, като има 4 бели ленти с тази мощност и вид на светлина и две цветни ленти с около 4,56 вата мощност, червена и синя. Сега, относно херметичност и водонепропускливост от към пръски и така нататък, абсолютно лампата е защитена. Ами, това е, приятели, надявам се да ви харесва, да съм помогнал, да съм бил полезен с нещо, да преминем към интересната част, а именно да я включим. Така малко ще намаля осветлението, даже ето така. Ето тук присъединяваме контролерчето. Така. За контролерите ще направя отделно видео как се настройват и как се включват. Сега просто ще пуснем лампата.
Така. Ето виждате. Белите ленти, синя и червена. Като имайте на предвид, че с този профил, реално този профил е на 120, има и на 90 между другото. Аз ще ви кача и двата профила. С този профил реално аз съм ги разпределил през еднакво разстояние, но реално имате място за още две ленти. Тоест може да си сложите и зелена, и още бяла, и да си направите мощността такава каквато вие желаете. И сега няма да правя карта програмна, просто ще ви увелича. Това в момента е на 10%, не знам дали се вижда. Ето го. На 10%. 20%. Съответно и камерата компенсира, нали? Не може да придобиете реална представа за силата на светене, но 30%, 40%, 50%, 60%, 70%, 80%, 90% и 100%. Разбира се, ще ви я покажа и на самия аквариум. Живот и здраве, той в момента се изработва. Желая ви успех с вашите проекти. Това е за сега от мен, приятели на работилница Кота 0. Имате изключително практичен, ефтин и удобен вариант на лампа за аквариум, която може да изработите с абсолютно всякаква мощност, каквато желаете, с каквито желаете габарити и размери. Изключително ефтино, може би около 3 или 4 пъти по-ниска себестойността и от това на лампите в магазина. Като програматорите за изгрев и залез са от AliExpress, разбира се, на символична цена, но работят перфектно. Всички останали компоненти са от България. Ще поставя линкове за профила, както и линкове за това аз откъде съм закупил контролерите. Желая ви успех на вас и на вашите проекти. Чао, до нови срещи!